През отминалата седмица партиите поискаха да се платят допълнително поне по 50 лева на хората, които ще влизат в COVID-отделенията на болниците. Страхът от инфекцията беше на път да остави стотици граждани, настанени за лечение, без право на глас. Това обаче беше преодоляно, поне в Русенско. Вчера точно в последния момент се записах в тези секции, защото видях, че има недостиг на хора. Явно хората се страхуват. Аз преболедувах, така че смело съм тук. От ръководствата на болниците са осигурили защитни облекла на членовете на избирателни комисии. От Министерството на здравеопазването са изпратили маски и дезинфектанти и всичко би трябвало да гарантира спокойното протичане на изборите, дори и с болестта. От колко дни сте в болницата? Ще гласувам. От миналия месец. Началото на месеца. Тежко го карате, май? Да. Но вече съм добре. Така че благодаря. А при вас? По същия начин. От 20. От 20 март? Да. Секс, кислород, но нищо не помня. Сега съм добре, чакам да ме изпишете. Това е. Имате възможност да гласувате? Пак сме благодарни, че имаме тая възможност да гласуваме в болницата. Ако нямахме възможността, нямаше изобщо да дарим нашия глас. Важно ли е да се гласува? Естествено, че да. Все пак, нали искаме всички едно добро за България. Сега с вота може да се направи, но без като не го упражниш. Мислите ли, че ще се оправят нещата? Трябва да се гласува, наистина. За мен е важно сега, например, за мен няска дъщеря ми за първи път ще гласува. Жалко, че няма да мога да видя и да каквото. То не е да помогна, то си е достатъчно голямо дете вече, но все пак. 25 дни съм тук и заради това не съм се опазил и сега съм по-добре. А кислорода тук? Ами, го слагам в кислорода. Сега съм по-добре, аз бях преди като ни на две бях. Сега съм вече на той. Лека по лека се оправям. Как ви се отразява на вас ковида? Много зле. И като ни е приятно, кога да се прави? Трябва да се борим на системи сутрин, вечер и лекарства. А сега ще гласувате? Да. Мисля, че съм по-добре. Продължава терапията. Лекувам до странна пневмония, следствие от ковид. Не съм пропускал гласа си, така че няма да го направя сега. И важно ли е толкова много за вас? Вие сте на легло. Това са изключително важни избори за бъдещето на България. На легло, под легло трябва да се гласува, няма да чиня за кого, защото иначе другите партии ще вземат гласа. Радо и при всички положения, ако ще е за някой керова древна партия, но трябва да се гласува. Не ставате. Това е пленето. За самото гласуване е осигурено отделно помещение, а санитари помагат на пациентите. Каже, може да поверяте да гласувате, докато да изпълваме данните. Господина, има ли го в списъците? Разбира се, вписани. Подпиша ли е там? Заповядайте. Мерси, приятна работа. Лек ден. От Русе, Ася Пенчева.